И здравейте, приятели, почваме Грани, да я видим баба Гранушка какво прави, как е живота. Сега ще е време да я видим какво прави. Вижда. О, книга. Така му с нея я ще учим. Първо, бяга от тук. Я дай да видим сега, какво прави баба Гранушка. И хора, ето, къде е таз? Няма я. Къде е таз? Ето я баба Гранушка. Здрасти, бабо. Какво правиш? Днеска трябва да ходя на училище. Добре бе, айде да се разберем по-мъжки. Да ме заведеш на училище, да ставиш тая бухалка и да се разберем. Айде. Типа малко. Айде бе, бабо. Разбери, че съм на училище. Остави тая бухалка и нека си говорим. Бабо, защо не ми даваш на училище? Ега ти бабата си. Остави ме на мира. Бас тъпата. Аз направо да се тръгна към вкъщи. Животно. Айде бе, човек. Айде, днеска е първи учебен ден. Трябва да учим. Аз им пушка, ще си направя пушката и ще те застрелям. Така, точно в окото ще те застрелям. Айде бе, бабо Гранушка, айде да се разберем като истински хора. Просто, сега ще ти донеса след малко книгата, като ме оставиш на мира. Човек, айде бе, бабо. На всичкото отгоре си и толкова грозна. Какво е това? Това е сутиен. Ти попотник ли си живял? Айде. Защо си кафява? Бабо, айде на училище. Баба Грани няма. Айде заедно. Пусни ме на фен срещата на Лили Иван. Айде. Бабичке, като те плесна с тази бухалка, аз ще ти я взема и ще ти я дам където не искаш да я имаш. Добре, що ми искаш? Добре, да ти хубаво. Не, тя добре, че не е толкова тъпа. Ето я. Бабо, айде, опри нещата. Айде, ега ти бабата. Хора, ето тъпата книга, която баба ми иска. И тя буквално тук трябва, тъй като не ми дава да живея. Тя трябва скоро да дойде. Да са черно. Това баба шкенник няма да ми раздаде почивка. Айде да пранкна. Бабо, ето я книгата. Ела по-скоро. Имаш да учиш. Айде, ето.
книгата. Сега само да си дошла отдолу. Само да си дошла отдолу. Само да си дошла отдолу. Добре, не дойде, бе, брат. Добре? Това ми беше последния ден. Това е по-готиния край, защото другия ми беше страх. Мале, тя буквално беше зад мен. О, не, бутът. О, не! Изплесна шамар. Слушам в капан. Не, не. Баба Грани идва. Добре. Добре. Разбрах. Добре, мамо. Да. Чао. Тя тръгна ли? Не. Първи ден. Искам да я видя пак тази баба Ганка. Ама да ми идва бързо, не да се бави като комбайните. Напълно тя. Тая пак ще дойде, ама няма как да кляка толкова, нали? Тук чакай. Има как да кляка. Чакляк. Може да те види под леглото. Маса са под леглото. О, тая бабичка. Ето. Няма го. Маля, тя идва. Не. О, бабо, айде бе, дай ми тази бухалка, аз тебе да те фрасна. Намали. Айде бе, бабо. Ако ти дам пари... Баба, кога идва? Мамо! Аз как сега ще си тръгна от тук. Червените бутушки по дроб. Как я са? И хора... Аз ще го хвърля. Да се изяде. Ще се метна долу и право долу. И отивам... Идва само и аз слизам. О, бабо. Нали си ми баба аз? Ама за какво си ги направила тези неща? Капани, за какво ми слагаш? Аз съм добро момче. Айде бе, бабо, бе. Сигурно слагаш сега пак. Ела, бабо. Много си бърза, няма що. Здрасти, бабо. Кажи да играем на гонница. Айде. Брат, много си бавно. Бабо, хвани ме. Ако можеш. Брат, бабата е това не ме. Аре бе. Тая.
О, не тая. Брат, какво прави тая, бе? Мен ме е страх да не се появи от другата страна. Да се насера. Като ти казвам какво ще направи гъта. Ето я. Айде, за какво си буташ? Това са твоите мебели, които ти си ги правила. Ето я. Мада съм мега бърз. Бабо! Мале, гледай колко е бавната аз. Бабо, айде им да уча. Ти ми разсейваш ученето. Айде по-добре да учим заедно и да станем умни. Кървавата ти физиономия няма да я гледам. Аз щях да съм по-умен от тебе и да сложа от двете страни капани. Много си тъпа, бабо. Айде бе, брат. Бабо. Къде са? Добре, баба ми не ще. Айде да се разберем по-мъжки. Мале, настръхвам. Бабо, харесвам те, но само искам да ме пуснеш на училище. Първи учебен ден и трябва да хода да на Лили Иван срещата. Ти сега ако не ме пуснеш, не те знам. Гати простата баба. Айде бе, брат. Бабичке, бабешкерник, гранушка, айде. Гати бабешкерника си. На всичкото отгоре ми ходи с бухалка, която тежи 3 тона и тя го носи. Ама иначе аз мога да... Искам само да прочита какво пише. 5 days. 5 дена. Мале ужас. 5 days, да. Ужас. Ма живот. Брат, аз нали искам да сме си приятели? Ти си моята баба, трябва да ме гледаш, не трябва да се бием. Искаш ли да дойда да се гушнем и да се разберем? Гранушки, бабешкерник. Не си, че си тъпа на всичкото отгоре, а и ме стряскаш. Като, там ще отида, ще взема вратата и готово. Обещавам ти. Дай ми просто тази бухалка и да се разберем като хората. Нали? Ела сега. Здрасти, бабо. Здрасти, какво правиш? Нали си красивата ми баба? Ето ти е снимката, вземи си я. Нали аз ти я щупих. Тая това, ако го направиш на мен. Мале, добре, бабичката е умна. Айде! Ето я. Айде! Ще ти разваля целият дом, айде! Има правителство! Брат, вие не виждате ли, бабо, как може такива снимки? Ще ти събора цялата къща. Ето я. Бабо, ето я виж. Всичко ти е счупено. Ето пак, айде. Дали сме най-добрите приятели? Бабешкерник нещастен. Ще дойда да те гушна и ще се разберем. Става ли? Защо ме следваш? Искаш да ме гушнеш? Много съм зле. Ще учим заедно с баба ми. What the fuck is that? Баба ми не иска гуши. Как може? Моята баба и не иска да се гушкаме, баси. Я гледай, ето ги, гледайте. Сега къде? Ето я книгата. Трябва да уча. Ето. Уча, ето баба. Ще учим от днес нататък заедно. Виждаш ли, бабо? Имаме и тетрадка, мога всичко да направя за те, бабо. Ето ти. Ти си много... Брат, тая ще се върна. Тая верно ли? Брат, тая...
Бабо, бабо! Карал си колата, бабо. Виждам ти каква хубава кола. Здрасти, бабо. Много красива кола имате. Как, бабо, такава кола имаш? Много е яка. Само да тръгна и да ти щупа това, ще ми е много добре. Но, бабо... Пушка ще ми трябва. Да я гръмна. О, аз им по... Хора, може да я удушим вътре в саунята. Няма да удушим, ще е приятно. Няма да видим дали ще мине в саунята. Ако влезе, излизам и да. Не, няма това да направи. Сега, сега малко ще изчакаме в колата и като опа! Давай, баба. Айде, баба. Ето е баба ми. Добра жена. Чао, бабо! Как е вътре? Айде, чао, бабо. Искам само да спусна набързо. Айде, лягай. Баси дебелата баба. И ще я затворя. Айде да го спра, че те не я одушамилат. Баба ми, ето, заспа. Малко да си поспи. И аз стивам. И аз да си поспа там, където ми обеща. Каза ми вкъщи, че вече ще лежа повече. Оп. Айде, честито на мен. Айде, малко. Бабата я опоих я. Айде. Баба ми направо я смазах. Хора, ако искате още такива видеа, абонирайте се за Big Brother Studio и целта ни е 100 абоната. Ако успеем да стигнем 100, значи сме добър канал и може много повече. Така че, ето сега играем и страшни игри. Павешкерника обаче не знам, ама минаха 2 минути. Обаче трябва да... Айде бе, тази баба не се ли събуди? Пак ще навръща си играе. Или пък да излезе навънка и да... О, да. Абе, тази не се ли роди, бе? Дай да я видим. Дали ще дойде или... Сега ако е в друга стая, слизам набързо и пак това ще го направя. Аре, чакаме я да дойде
ако дойдете. И хора, това беше днешното. Ето я. Дъртата. Ето, даже го изправи. Браво на бабата. На коя страна? Да, супер. Да. Добре. Да не разбере, че съм тук. Мачка и баба ми пак. Yes. Добре, баба ми сега не знае как се отвори тази. Айде. Чакаме я да влезе. За последен път и това ще е последната забава. Ще играем на футбол с нея. Само да чакаме да дойде. А тя като не знам колко Ето я. Бабата. Влизай. Айде. Чао, баба! Чао, баба! Това ти е последния дъх живот. Чао! Чао, животно! 3. Айде! Баба ми замина. Що се гърчиш, ма? Айде, лягай. Тук ще играем футбол с тебе, ето. Гледай, оп. На земята лягай. Гледай колко си проста с тази бухал. И хора, това беше видеото за днес. И приятен ден и честит първи учебен ден за това и чао от мен.